момичета, нов спонсор. Какво мислите за сътрудничеството между Българската федерация по художествена гимнастика и един от най-големите телекомуникационни брандове? Ами ние също с тази вечер разбрахме за това сътрудничество и се радваме много. Надяваме се да се получат много хубави неща. За вас ще има много изненади. Един от новите модели на Motorola, както и други аксесуари към него. Ще ви разсейва ли той по време на тренировки? Ами не, ние не обръщаме внимание на телефоните по време на тренировка. Съсредоточени сме върху това, което трябва да направим в залата. Но доколкото разбрахме, той може много да и да ни помага по време на тренировка, тъй като по състезания не винаги имаме музика. А доколкото разбрахме, този телефон ще има така усилватели и музика, която може да използваме и да ни е в помощ. Освен подаръците и финансовата помощ, ще се срещате и с ваши фенове, за да ги привлечете към художествената гимнастика. Май няма по-хубаво от това да виждате, че хората страшно много ви обичат. Да, наистина, много се радваме и благодарим на всички наши фенове. И бяхте на лагер в Япония, бяхте доста активни в социалните мрежи, виждахме постоянно клипчета, снимки, забавлявахте се, но и подготвихте. Как премина подготовката? Да, наистина организаторите се бяха погрижили ние да видим възможно най-много неща, да опитаме възможно най-много храна и да пробваме от тяхните различни обичаи. Но общо взето, през целия лагер ние тренирахме наистина много здраво и мисля, че се получи един много успешен лагер. И там предизвикахте голям фурор. Местната телевизия направи филм за вас. Ласкае ли ви това? Ми, да, бяхме... много се зарадвахме, когато разбрахме, че ще правят филм за нас. И общо взето хората там ни приеха много с отворени обятия и много така добродушни към нас. Много се радваха да ни видят и нямаме търпение следващия лагер. Кой е общия ви спомен от Япония, който така ще запомните? Ами, може би долината на розите. Там имаше над 20 000 рози и беше много интересно и забавно. Дигнахте много високо летвата, защото започнахте много ударно и сега всички фенове очакват постоянно медали, то най-вече златни медали от вас. Това притеснява ли ви? Да, наистина всички имат големи очаквания към нас, но ние гледаме да свършим нашата работа, съучаваме се в тренировките и за да можем да постигнем тези успехи, които всички очакват.